Очевидно, това изобщо нямах план да го снимам. И изобщо не е толкова лесно, колкото всяко едно друго видео, което съм правил някога. Както сами може да видите по заглавието, реших да спра хора с YouTube. Реших да спра да качвам клипове и да правя контент. И има си някакво причини, естествено. Просто ми е много тежко в момента. Не знам. Просто не съм правил такъв клип и се чувствам наистина обременен от това цялото нещо, защото имам над близо 700 клипа в канала и би трябвало това всичко нещо да е минало, а сякаш ми е за първи път. Много ми дойде хора. Повече ми дойде наистина и предпочитам да приключа на време, отколкото да бъде твърде късно. И също така, наистина, просто самото напрежение ми дойде в повече, не мога да издържа на този цял голям натиск, на това подтикване, постоянно да трябва да качваш някакъв клип, да мислиш идея, и затова реших да напусна. Спирам да качвам клипове. С нагласата, че пък ще продължавам да правя музика. И ще ме виждате в песни най-различни. Но това ще е последното ми YouTube видео. Завинаги. Знам, че е малко рязко решение, но все пак човекът, който трябва да го вземе, съм аз. И мисля, че тежи ми отвътре. Наистина ми е много трудно да го говоря. Тежи ми отвътре и наистина мисля, че беше редно да ви кажа, да ви го споделя, както съм го правил до сега винаги. Затова благодаря ви за всички тези гледания, клипове, харесвания, споделяния. За това цялото време, което сте отделили за мен. Наистина искам да знаете, че съм много благодарен и наистина нямам думи, защото човек изпитва много емоции през тези приключенията, които преживява в живота му. Това беше едно страхотно нещо. Това беше най-великото нещо, което ми се е случило и благодаря наистина от сърце. Това е което мога да ви кажа. Съжалявам, че е приключил. Но не знам какво повече ви кажа, хора. Благодаря ви, че бяхте с мен до този момент. Благодаря на всички те, които са от началото. Не успяхме да стигнем 100 000 абоната. Няма значение. Аз знам, че ви ме подкрепяте и ще го продължавате. Няма да забравяйте набързо тези 700 клипа. И така. Това е. Тежко е. Не, наистина е тежко, но мисля, че е време за едно ново предизвикателство в живота ми и нека затворим тази страница поне заедно. Гари! Гари! Иска ми се, нали? Сит 1 април! Ден на шигата! Цветница! Живи и здрави! Сигурен съм, че някой от вас го иска това, но съжалявам, че ви разочаровам. Няма да стане. Далеч съм. На много далечни километри от това да спра да правя клипове, така че това е положението, хора. Не знам до каква степен ми се получи. Идеята беше на Вал от 4Magic, така че следете се на нея. Сит 1 април още един път и ако можете и умеете да се пошегувате с някой, го направете днес, поне имате оправдание, няма да ви се сърди, както аз направих с нея. И така, иначе хора, нали, че шега е шега, обаче
нещата, които ги казах, наистина ги мисля. Замисля, че се получи толкова реал. В смисъл, наистина, благодаря за цялата подкрепа. Близо сме между другото до 100 000 и всеки ден ставаме повече и повече, за което съм изключително благодарен. Така че да, ако сте вземете тениски сучери, може да направите долу последното Sunday Heavy, така може да използвате малко от FazonBG Choco за 10% отстъпка, ако си взимате някакви игри или периферия. И това е, надявам се да не съм ви раздавил настроението на някой в началото, не знам. Вие ще кажете долу в коментарите, мога ме намразите, всичко става. Човек не знае какво предизвиква към себе си като прави такива клипове. Но това е. Това е положението. Така че да, хора, абонирайте се, за да не изпуснете клип от този канал. Аз бях Чок Пракът, ще си първия, както винаги. До следващото видео. Папу!